Здравейте, аз съм Squid11 или Squid Project и това е първият епизод на Village Survival. В този епизод ще сме в Village и ще апгрейдваме къща по къща. Епизодите ще са много. Само, че може да стигнат и 100 епизода. Но не е сигурно. И така, да започнем с коя къща. Тази. Ей. Тук в 1.1 майче има честове и там има итеми. Само да потърся къде е това. Не е тук. Едва ли да е тук. Тази по-голямата къща. О, тук има жито. Тук може би трябва да има. Чест. Да, ей. Apple, Штерен и Iron Boot. Кажи. Здрасти. Малък сквит на блузата ми. Аз обичам сквидове. Ла-ла-ла-ла. Така, да, е от тази къща, че повече ми харесва, ще почнем. Това не ми харесва, че и тук. Така ще има малко за дърво. Там има ковичка. Може в някои епизоди да влязат и някои от Epic Fail Production. Клиповете ще ги качвам в профил на Epic Fail Production, не в моят. Не знам защо така повече ми харесва. Така, ще спра докато съберем около стак. Така, събрахме 36 кафяло дърво и 7 от бялото. На 1.1 падат ябълки от дърветата и намерих още една. Ще изям, защото съм гладен. Ням-ням-ням. Дай ми това. И ми дат. Хей. Ой, ей, бягай. Да бия спокойно. Fuck you. Става нож, аз май нямам леко. Мра най-после. Ще отивам към къща. Това няма ли още ябълки или не? Да, всичките беше... Не помня... Не тази... Не тази... Направих да кажа, че Texture Pack-а ще го има в описанието. Ще го сложа в описанието. Няма толчо, бе. Ей, оплашима, бе. Тук величите са някакви много страшни. Чове. Обей се, бе.
той тук седи като от... Купаеш навънка, бе. Легло няма. Някъде няма ли, бе? Айде пустото. Сад фейс. Топчо, бе. Може би тук. Не, мисля, че тук има. Да. Ой. Те. Така, се прицелим. Не мога да оцеля поне. Вау, е. Ти ще ме бил слабоването. О! Бич. А ти ще умреш. Ама ти се разминя. Оф. Човек. Бич. Помним това тук, че си идиотите, какво е. Кабълстон. Той е дъкт. Също това ще има кабълстон да има. Нямам кабел. Ще сложа тук за сега. Ще го правим по-късно. Къде малко токчове, тук този става. О, не, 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 казах. Of a bitch. Гати, гадница, крипове. Хедем жито. Не, мога ще спра докато се върна. Така, тук гръмно още един крипър. Така фул с мобове. Бувките ми. Дървото, още дърво. Ау! Ева, грузник.
Ще бие жито по главата. Но ще яде желязо по главата. Много голям ми се прави. Пак грих всичко. Пак ли бе? Бах ти измозъчни с хора. Желязо по главата. Ооо, биткит контрол. Става ден, това е хубаво, защото искам още така и мобове смутани, които да ми лошат всичко. Подзайват за бой. И да разрушават всичко. Нубове, просто. Нубове. Това всичко правим. Величага, помогни бе. А, тъй тога. Не, не, не. Ми, този епизод не е толкова интересен. Само мра. Нищо интересно не стана. Са някакви, които се кефят как умирам. И съм добила това жито. И това е краят на епизода. Дано няма много да ви хареса в клипа, но все пак това е първият епизод. И да поне другия клип да ви хареса. Чао!